И здравейте днес, аз съм XS Monster, днес играем на Farming Simulator, толкова клипчета снимах на Евротрък на всичко и най-накрая се навита, снимам на това и се опитвам да снимам и на този път да се чувам и да се чувам, нали де. Защото миналия път дори на Евротрък съм се прецакал, без искам съм натиснал пак F9 и не съм снимал. А след това снимах и ги стрих, защото просто нямаше смисъл. И сега е тъмно, изчаквам да ми порасне това или чакайте да видя нещо. А къде с тия потато за картофите и за шугъра, бе? Ало? Ало? Неща, XS Mango няма, не знам къде е отишъл. Майка ми изкъса бутона малки лицата. Къде са тия за картофите и за захарта, бе? Да ги... Най-хубаво да ги караш долу в Феръм Шопа. Най-много пари. Абе не бе, къде са в този смисъл? Тия за захарта? Почти навсекъде можеш да ги продаваш. Абе не да ги продавам, бе! Да купи селялка. Не, къде се намират? Да ги изкараш. Да, сред маркето. Там, където са силзите отстрани, има едно като рампи, колкото ескалатори, минаваш по тях и то ти товари. Това не са тия големите тръби, бе, човек. Не са големите тръби, това са до тръбите, където са. Има едно като гараж, ти минаваш отзад. Има едно като ескалатор и минаваш по тях и то ти товари. Така кажи. Да знам, те ми стават, аз имам 51 хиляди. Хайде, това няма ли да се сади вече? Какво стана, бе? Нещо стана, не разбрах какво. Здравейте, чавието, днес имаме на Farming Simulator. Нещо стана. Дами и господа, мисля, че някой ми прави покана в скайпа. Така мисля. Или ти написа? Не, то ми прави така. Плавне, сещаш как изглежда като ти прави. Нали ти бехме оставили скайпа без отчетяйки. О, вярно, бе. Имаме си фе. Кратофе. Всъщност аз това са... Потато са... Да съм глупав. Всъщност потато не са ли... Потато са картофи. А защо са такива някакви други, бе? Някакви много странни се изглеждат. Не знам. Потато не беха ли моркови, бе? Не, бе, потато са картофи, бе, глупак. Как изглежда? Как са морковите? Как се казват? То не има моркове, има sugar beets. Аз те питам на английски как е морковя. Морков е, чакай, това беше. Не, карот май беше. Нещо такова да. Бе, да знам, абе... Дами и господа, не знаем много английски, тъй че... Не, че не знаем много да има, за говорене не го знаем, общо взето. За четене горе-долу.
Да, за четене е нещо... Да, по-добре де. По-добре като за четене. Защото аз не мога да го говоря примитивно, аз мога само да го чета или да правя тест, примерно. Там някакви глупости в училище. Много. Ето не са глупости, защото като отидеш в някоя чужда държава, освен да говориш на английски, нищо друго не може. По принцип, де. Господа, ще минем през водичката. За екстремно. Нахме водата, защото искаме така просто да ви покажа, че не карам само по пътищата. Да си карам навсякъде. Може проблем на клипа даже да покарам малко по планините с ремарке, например. Що не? Да я знам. Значи, как да кажа, вече даже ние имаме всъщност 3 клипа, вече ще имаме 3 клипа след няколко. А къде се изсипва това, бе? Къде се изсипва това шугъра? Тия глупостите. Нали ти казах, че почти навсекъде? Ми не се изсипват. Да ми господа, извинете. Малко смущаване. Ама на мен не ми дава, бе, човек. На мен не ми дава там да го изсипа, където сипвам. Пипа на друго место, намери некъде. Sugar beet is not accept here. Иначе не става тук. Да не са на тия зелените, бе. Къде е? Трябва да ги закарам, не мога да разбера. Да не е на някакво друго место, примерно. Абе, търси некъде се продава. Се намери си. Или в зелените там стири. О, ми ще знам къде. Стири са къде? Там където до магазина. Само да не направя някаква глупост. Вече имаме 2 абоната. На кое? Боби Боксанов. Един приятел. Това не е ли Боби, бе? Или? Същия. Имаме 17 показвания на GTA сам и на Евротрък 8 показвания имаме. Не знам къде да закарам шибаните картофи. Ето бе. То ми показва къде да го закарам, май. Свети ми, свети ми. Май иска там да ги закарам. Даже имам и коментар на клипа. На моя клип. Лагва, защото... Боби го написа. Лагва, защото... от програмата, която снимаш. То мой да правда, нека. Поне е до некъде. Окей, качвам видеото. Ма как ще оправим моето, бе, човек? Аз не знам като такова. Ти ли ще го правиш, или? Ще го направим после. Искам само да... Лов, къде трябва да го закарам това, бе? Ако го не намеря... Чакай, че забравих откъде карам.
От Франкфурт до Дортмунд. От Франкфурт до Дортмунд. Откъде до къде карам? Ма в Евротрък ли караш? Не бе. Качвам клип. Но ти мога да си коментираш и ти клипа, ако някой е казал нещо и ти мога да му отговориш, примерно. Ако не знам, ако... Абе да бе, чакай се оставя в Фейсбук. Господа, този клип може да стане малко дълъг, защото тези не ми казваха къде да го закарам, мамка идея. Без да искам това. Ама сега... Да. Как да не... Как да не обиждаш играта, като те дразни. Това е. Нали, някой път си заслужава. Да, аз докато отида от... Кой? Брат ми е педал. Да ми господа, това е малко обидно, ама... Сашо, вчера доколко се дехме, бе? Не помня. Има ли два? Аз мисля, че... Днес ще седим докъде 5:30. Може и 6. Може и да не спим. Не е сигурно. Стига си пел, бе. Дами и господа, не знам къде искат да ги закарам тези... Аха, ето. Намери ли най-секните? Да, сигурното нещо го намерих. А то е майната му. Там където мисля, че... Близко до там, къде се товарваш за влаковете. Само че в другата посока. Аз имам и друго мой, бе, човек. Там, където мога да си го закарам. Мой. Ако искаш си карай в сило Ама аз кога ще мога да сада картофи? Не такива глупости. То няма смисъл това. Защо? Защото е ефтино, садачките са скъпи, нали, машините, които обработваш картофите, тия работи, там шугърбица са скъпи, а па и това като го продаваш е много ефтино, па и комбайн над 300 000 за тя. Шугърбитовете. И няма смисъл да ги садиш. А картофите? Аз пускам да ми зрее нещо. Ами господа, мисля, че обиколих почти целия мап. Всъщност прескочих от някъде си до другата страна. Общо дето прескочих целия мап. Тук искат още да такова, но аз мисля да приключим клипа само да стигна до фермата. И да. Само да си закарам това. Ремаркето е там вътре във фермата. Ще паркирам трактора и да приключвам клипа. По-нататък. Да, забравих. Всъщност. Защото миналите пъти даже не съм снимал в този смисъл. Да ви покажа, че докато се прецекаха клиповете, съм си купил в комбайн. Мисля, че го видяхте, но ще го покажа, да. Ето там. Кажи го отвътре, де. Кажи го отвътре. Точно да е сега. Не, кой знае какъв комбайн.
вторият е, но за сега върши работа Да, на мен. по принцип си струва доста общо взето. Говорихме от него с XX Monster. Как няма, аз сме доволни, като сме дали по 199 000. Моя ми излезна 39 000, защото си купих и кътера отпред и едно приспособление, където да слагаш кътера на него и да си го влачиш вместо да ти е постоянно с комбайна. Ето го, ето така отвътре, доста е готин отвътре по принцип. Така изглежда, той вече е отгоре с кабинка, нали, с кабинка, миналия беше без кабинка. Защото старите не са с кабинки, ами са с някакви там опити, ама ако вали дъжд, трябва да си слагаш сам нещо като по слънче. Тъй че... Не спираш да жрънеш с старите, като почне. Защото те се сипват. Всъщност фармата му са не се сипват, ама ония стария се сипва. Почва да ти светка едно нещо там. Глупости една, трябва да го угасиш. Да спреш да жрънеш. Фаровете на новия комбайн са доста големи. Светът на дълго разстояние. Да, ако жените на голяма ферма, може да... Нали, ако жените сам въобще де. Някои хора си женят сами. Е така просто за кеф. Някой път и аз жена сам. Да, и дами и господа, до следващия път. Следващия клип ще бъде нещо друго или не знам. И до следващия път.